Здравейте! Включваме се от HD Medical Center, за да направим кратка презентация как да използвате аксесуарите за водородна терапия на зрението и на слуха. Чрез аксесуарите, които HD Medical разпространява. Този комплект аксесуари може да бъде закупен допълнително и използван с всяка една инхалаторна машина за водород. Нека да отворим нашият мострен комплект. Как да направим водороден компрес върху очните ябълки. Трябва да включите вашата инхалаторна машина на продължителен поток подаване на водороден газ. Маската се поставя на лицето. Маркучето на маската се свързва към изходът за водород. Можете да нагласите и също така можете и с ръка да притиснете плътно, съответно така че газът да се задържа в маската и да създаде компрес, който да насити очните ябълки. Другият аксесуар в комплекта позволява обдухване на ушният канал, което се използва за потушаване и редуциране на възпалителни процеси на слуховият апарат. Този цилиндър е предназначен да премахне ненужният шум, така че машината да не причинява дискомфорт по време на терапията. Използваме маркучето, което е било свързано към маската за терапия на зрението и го свързваме към този цилиндър, през който преминава газът и стига до нашия слухов апарат. В комплекта аксесуари имате няколко такива тапички за уши, които могат периодично да бъдат подменяни. Поставяте ги в двете ушни миди. Това е. Няма никакъв дискомфорт, няма шум, няма нещо неприятно, така че докато правите такава терапия, може да използвате времето и да правите нещо друго в ежедневието си. Надяваме се да сме ви били полезни. Пожелаваме ви приятен ден!